Искате ли да разгадаете тайните на ТИН? Пригответе се да бъдете впечатлени. ТИН означава технологични иновации и навигация в мрежата. Това е гръбнакът на начина, по който съвременните технологии комуникират и се развиват. Представете си свят, в който устройствата си говорят безпроблемно, споделяйки данни и оптимизирайки производителността. ТИН превръща това в реалност. Технологията е от решаващо значение за създаването на по-интелигентни градове, подобряването на киберсигурността и дори за развитието на бъдещето на автономните превозни средства. Мислете за ТИН като за диригент на технологичен оркестър, който гарантира, че всяко устройство изпълнява ролята си перфектно. Независимо дали сте опитен техник или тепърва започвате да проучвате, разбирането на ТИН ви дава място на първия ред в бъдещето на иновациите. Така че следващия път, когато чуете за пробив в технологиите, не забравяйте. ТИН вероятно е в основата на всичко. Останете любопитни, бъдете информирани и продължавайте да изследвате невероятния свят на технологиите. До скоро в следващото видео!